Здравейте отново, уважаеми зрители на B1B Action TV. Включваме се на живо от плажната ивица във Варненския район Аспарухов, където след буквално броени минути ще започне финала при дамите на 15-то издание на Beach Volley Варна Open. Един срещу друг ще застанат Мария Ладжова и Йоана Калфинова срещу Стефани Кьосева и Катя Александрова. Аз съм Красимир Николов, а тук до мен е, така бих казал, водещото крило или нападател на двойката Ева Петрова Дейси Тодева, която буквално пък загуби на косъм спора за третото място. Благодаря ти все пак, че прие поканата да застанеш до нас. Какво се случи в тайбрека, бих казал? Грешка в защита и много сбъркани сервиси. Това е. Да кажем, че с твоите партньорка не играете много отдавна заедно, така това ли е важното, може би, с сработеността? Да, не сме играли дълго време заедно и не сме се обиграли достатъчно просто. А иначе отвътре как видя мача? Бяха ли преодолими? Вие вече един път ги победихте. Да, няма... Грешките са в мен, главно, защото не изкарах няколко защити, които бяха важни доста. Сервис, когато трябваше, не го вкарах и поемам вината заради това, че отпаднахме. Е, хубаво да си самокритична, да предполагам, че и твоята партньорка също се ядосва за пропуснатия шанс. Но пък така, отново сте в топ 4, което въпреки така би казал сериозна конкуренция, въпреки малкото участници. Полезен ли беше този турнир за вас? Да, определено. Надявам се следващите турнири да се справим много по-добре, защото на полуфинала изпуснахме шанса си. Пак от грешки, доста от сервис и това трябва да се тренира доста. Така по-смело казват колегите. Да, сега обаче бе изтеглен жребият в дясната половина на игрището, уважаеми зрители. Ще бъдат и двата отбора са в синьо. Малко странно поне за мен. С първи сервис изпълняват варненската двойка Стефани и Катя, чието точки ще бъдат с синьо за колегите от техническа екипа, в оранжево за другата двойка Мария Ладжова и Йоана Калфинова. Първа точка бележат. Какви са твоите очаквания за този финал? Познаваш много добре Стефани и Катя. Стефани и Катя първи. Няма какво да стане просто. Задължително. Имаш ли впечатление от другите Мария Ладжова и Йоана Калфинова? С няколко думи да ги охарактеризираш. Мария се справя много добре и Йоана също. Ние сме играли срещу тях. Доста силен съперник си като цяло. Но Мария повече, за мен, според мен Мария повече разбира играта. Повече чете, както се казва. 2-0 за Кьосева и Александрова. Колко турнири според теб са необходими поне на едно плажно лято за една двойка да добият добра така кондиция и сработеност? Много са малко поне според мен. Малко са, да. Според мен. Преди са били много повече. Надявам се със всяка изминала година да стават повече и повече, за да може повече и повече женски двойки да има. Защото са много малко. Ние едва му събрахме 7 двойки, което е тъжно направо. И въпреки това се получиха доста интересни срещи. И въпреки това, да. Равенство 2-2 да споменем. А къде ще бъде следващото ви участие като двойка? В Кърджале на националната верига. Надявам се там да се справим по-добре. Да, аз също ви го пожелавам. Благодаря. Оставате ли с тандем с Деси? Да. Ще се подобрим. Сега като се приберем след този турнир, почваме пак тренировките до другата събота и неделя. Да. Където е турнира. Има време за възстановяване. Един ден, толкова. Така, имаш ли умора тук или едва ли? Не може да говорим за умора в Дубове. Аз не съм, ще съм уморена. Винаги давам настой и дори да съм уморена няма да го кажа. Не почувствах като цяло. Сега се върнем на терена. 4-3 за Ладжова и Калфинова. Първа смяна на полетите. Как би охарактеризирала тук началото на Дуба? Как ги проследиш по-внимателно? Сега са от хубавата страна Стефани и Катя, така че бързо ще наваксат и ще ги даже ще напреднат. Вятъра се позасили. Какво ви пречеше на вас, когато бяхте от другата страна? Точно, че бяхме от лошата страна.
за мен. И не рискувахте много сервиза? Не рискувахме, да, пък по принцип и двете имаме, особено тя има доста силен сервис. И трябваше повече да го рискуваме, но не ни провървя нещо със сервиза, просто това е. От всичките ни грешки. Да, 5 на 4 само да кажа за Ладжова и Калфинова. Очакваше ли повече публика? Не, че няма, но... Така е, много добре. Но може винаги повече. Миналата година имаше доста повече на турнира. Предполагам, че за мъжкия финал сигурно... За мъжкия ще бъдат повече, със сигурност. Така, защо според теб мъжите събират повече? Като що имена? Защото е по-интересно. И при вас също е интересно, така никога не се знае, когато играят жени. Да. Като ново равенство, 5 на 5 и сега топката е от 6 на 5 отново за Ладжова и Калфинова. Какво си казвате на почивките, на прекъсванията? Надъхвате ли сега спони? Как да се разменете много? Да сме по-спокойни и следващата трябва да се вземем задължително. Казваме горе-долу грешките, където правим. И че трябва да не правим... И да правим... всичко, каквото знаем, а не да експериментираме някакви неща, защото стават по-големи грешки. А бяхте ли разучили съперничките добре? Слабите места най-вече? Да, но не можахме да... Не можахме просто. Късно се усетихме. Първия гейм не трябваше да скачаме на блок въобще. Нямаше смисъл от него. Нито забиват много силно. Само с защита трябваше да играем. Без никакъв блок. Фиксираме ново равенство. Да, извинете, ще прекъсвам. 7 на 7. Имаха една къса комбинация, някои пъти сработи, обаче така или не реагирахте на... Острия диагонал. Да. Да, просто... Не знам, не мога да кажа. То може би в момента трябва да смените, да се пренастроите. Трудно става по време на игра. Да. Доста пъти се го повтаряхме това, но... По различен начин е по време на игра и... Може би трябваше да се разменим. Защото аз, когато играх с Стефани, играх в две. Може би това трябваше да се разменим, мам. Но няма проблем. Още повече ги победихте в предварителната група. Да, което... Но тогава, може би, вятъра не помагаше доста. Според мен. А сега условията как са? Нямаше толкова силен вятър. Първия матч, като играхме с тях, беше направо... ураган. И това доста ни помогна, защото не сме свикнали на силни ветрове. А пък те не толкова много, но и заради това. Сега 11 на 7 за столичната двойка. Бих казал, че леко Катя е разконцентрирана в момента и целят само нея. Това... Тактика е, предполагам. Да, но тя не се притеснява. Се справи във всеки един момент. Стига Стефани Катя с нея. И като я подкрепя, се получават нещата им. А ви колко време бяхте тандем с Стефани? От миналата година бяхме заедно на няколко турнира. Кърджали тя беше с Катя, станаха третия. И после пак бяхме заедно и те почнаха заедно да играят тази година. Така тайна ли е, каква е промяната или? Не, просто така се разбрахме. Няма драми? Не. Всичко е точно с нас. Виждам, че вятъра така се получава на приливи и на отливи. Много е важен да усетиш момента. 12 на 8 сега за Мария Ладжова и Йоана Калфинова. Според теб имат ли си ли Стефани и Катя да обърнат мача? Да, те винаги ще го обърнат. Мен ме е ясно. Дори, например, да не успеят този гейм. Втория и третия са техни. Така, съдити фактор ли са в плажния волейбол? Аз не видях да имате някакви претенции. Не, те са всички са точни. Няма някой, който да... Или до има някое спорно положение, то се от адреналина, не? Да. Те няма да подкрепят някой... Който... Благодарим сега на Евгений Петков, който ще утоли жаждата. Най-вече на Ева. С студена вода. Аз... Да, по-късно ще ти говорим за това. Спомена Кърджали, там, доколкото разбрах, това ще бъде официално като държавния календар. Да. А не е ли малко да се определи само точно в един турнир, като
стационарен, би казал. Както ти спомена, трябват много повече турнири. Да, определено. За мен, според мен, трябва поне да има 10-15 турнира. Всяка седмица трябва да има. В събота и неделя, петък, събота и неделя, да има турнир винаги. Защото едно лято, за да успееш да натрупаш опит, трябва постоянно турнира, не само с тренировки. 13 на 9. Каква е разликата между волейбола в зала и на плажа? Така предполагам, че има доста голяма, но повечето от участниците практикуват и плажния, и волейбола в зала. Благодаря. Ами, за мен волейбола в зала е много по... Зависиш от още 5 човека. Докато волейбола на плажа е... Имаш 50% зависи от тебе, другите 50% са на другия. Може винаги да му помогнеш и да поемеш цялата игра. Докато в зала не е така. 13 на 11, ако не се лъжа. Точно така за Аладжова и Калфинова. Все пак обаче да кажем, че ако имаш основата в волейбола в зала, не се ли отразява малко на волейбол, на плажния волейбол, или се съсредоточиш само в едното? Пречи ли едното на другото или помагат? Ами понякога пречи, защото нито нападението в зала и на плажа е еднакво, нито защитата, нито разпределението. Тук са, доколкото знам, се задържа топката леко, докато в зала това не може и понякога това влияе на волейбола в зала. И затова. Но на мен ми хареса повече на плажа. Тя по-купунджиска е някакъде си обстановка. Да. Сега добро изпълнение тук на Стефани и 14 на 12. Така беше права, че почнаха да стопяват разликата. С какво така им дава, бих казал, предимство на Ладжова и Калфинова, че играят в американски колежи, в съответно в Лас Вегас и Вирджиния? По някакъв начин имат ли някакво предимство? Ами, според мен не. Видиш ли някакъв различен стил на игра? Да, те имат малко по-различен. Американците. Какъв стил? Ами, ние като играхме на Южния и са ни казвали, че много различен начин. Самите им движения ги учат по различен начин. Защитата, сервиса, нищо общо. Ще изболя бола тук. Не знам, Мария знае много повече за това. Тя е, предполагам, най-опитната, да, от всички тук, които... Мария с номер едно, надясно на вашите екрани, Джова, в университета на Лас Вегас, а нейната партньорка Йоана Калфинова в този на Вирджиния, докато Стефани Кьосева и Катя Александрова. Стефани е така лидер на отбора на Перун в женското ни волейболно първенство и капитан, ако не се лъжа. Да, така е. А Катя Александрова? Катя, тя е в Перун. А ти защо не си в Перун? И аз съм в Перун. В Перун, ти си? А де си този въз? И тя. Също, да. Само че там позициите ви са по-различни. Там, ами, Стефани и Катя са четворки. Тодева е разпределител. А пък аз съм... Какво отма служа? Е, значи си универсално. Да. Да. Е, все пак си такъв опитен треньор като Пламен Николов. Мисля, че така най-добре знае кой къде може да бъде най-полезен за отбора. Да. Ние успяхме така в ефира на BeOneV Action TV да предаваме мача ви с Марица за купата, единия от двата, въпреки че загубихте, така оставихте добри впечатления срещу най-силния отбор у нас. С какво Марица е толкова силен? Ми с тренировките, които правят. С селекцията, предполагам, доста. Да, и с особено чужденци с момичетата, има. Да. Виждаме, те дори че... и чужденците, момичетата, които са от тук, са също толкова добри, колкото и чужденците. 16 на 15 за столичната двойка, която сега изпълнява сервис в ролята на Калфинова. Да видим отговора на Александрова и Кьосева. 17 на 15. А тук, доколкото поне аз видях и Евгений Петков ни каза, има почти целия отбор на Марица би трябвало да е тук на плажа. Да. Мисля, че ги виждам така леко вдясно. Да. Содран. А защо не участват? Те ще участват на Несле турнира.
доколкото знам. Ей, ми ясно, да. И сега прекъсване при 17 на 15. Така бих казал, че на решителните точки идват в този края на тази първа част. Виждаме, че Александрова се полива с вода и при вас видяхме така същите. Не е толкова горещо, обаче вътре явно жегата е доста по-голяма и с напрежението сигурно. Да, определено. Когато почнат да те побеждат 2-3 точки, 4 и вече става едно напрежение има. Ето тогава е важно да запазиш. То тогава е трябва да запазиш само въдане. Може би и това малко не повлия, поне на мен. Имахте подкрепа, така поне чух подвиквания във ваш. Чуваш ли изобщо какво ти викат отстрани или да, си абстрактирал? Да, определено. Помагате, значи? Помагаме, помагаме. Много даже. Защото някои от създателите се изключват тотално от играта и от околните. Не, не. А вашите съпернички Вили и Райца нови, мисля, че също така са една от новите двойки. Аз нямам впечатление от... Ами те почти на всеки турнир се пускат. Тук са на... Аз не се спомням в Варна да са били на друг турнир, но на този определено са за първи път. Иначе на... в Кърджали ходят и в Камча ще ходят. Така, доколкото миналата година точно тези две двойки се срещнали на финала в Камча и победата е била за Аладжова и Калфинова с 2 на 0. Сега успех да разговаряме с Стефани и с Катя. Казаха, че търсят реванш. Надявам се да им го дадат. Така и за феновете тук в Морската столица. Но все пак за нас е важно. Дори първия гейм, както казвам, казах да го вземат. Втория, третия ще си го направят. Така, след малко очакваме и Валио Братоев тук при нас. Виждам, че вече е готов с превързано коляно. Но ще изчакаме края на гейма. Все пак ще освободим Ева, която предполагам ще се хвърли в морето да се поразхлади малко. Все пак да коментираш ето тази сега ситуация. 19 на 15, като че ли отива така за столичната двойка първия сет? Не. Стефан и Катя отиват от хубавата страна. Сега ще си ги направим. Ти продължава ли си оптимист? Но... Женски волейбол, накратко. Стефан на сервис, Катя на сервис. Катя има хубав сервис. Да кажем само, че вашата мрежа е 2.24, а при мъжете е 2.43. В смисъл и това оказва влияние. Да, но... определено, но... Няма проблем. Нямаше толкова атрактивни блокади като при вас, като че ли? 20 на 16. Нямаше смисъл от блок. Ако има някои момичета, които атакуват много по-силно, ще се справя. Ще трябва задължително блок, но няма толкова силна атака, че да е нужен блок. Затова не скачат. Просто... Добро спасяване сега на Катя Александрова. Да видим американският дует дали ще успее да завърши тук. Еми, борят се като лавици и двете, но 21-16 и така в финал, уважаеми зрители на B1B Action TV, 1-0 за Мария Ладжова и Йоана Калфинова. Мой гост коментатор до сега бе Ева Петрова, която обаче ще дадем глътка въздух да се потопи в морето. А на нейно място тук до мен ще седне една от най-големите звезди на родния волейбол, Валио Братоев, който се готви за финала, но докато се подготвя, сега ще го чуем и какви са неговите очаквания. Така, казвам му добре дошъл на нашия импровизиран коментаторски блок. Виждам, че така си леко превързан, да. Сподели, да. Готов ли си за финала? Да, на сутринта оцелих една мида, която ми разряза коляното малко по-дълбоко, отколкото очаквах, но това са рисковете на... Това лято като че ли имаш малко повече така свободно време. Аз не мислех да отварям тази тема, но щом ти отвърш. Ами не, това самата истина. Просто човек реши, че няма да разчита на нас. Пък аз обичам активния живот, така че решихме с Миро Градинаров да пробваме да видим какво ще се случи. Чисто любителски за момента.
Така, ми, добре, така или иначе отвори темата. Така, доста полемик имаше в родната преса, дали така, е негово решение или не. То ще се окаже ясно след края на квалификацията. Човека, да? Значи човека си знае работа, това е абсолютно, смятам, негово решение. Решила, че ние няма да бъдем полезни и това са решения на треньора. Аз нито мога да го упреквам, нито да му искам сметка. Да, той носи отговорността. Абсолютно. Сметка, да. Ако той, дай Боже, успее да класира отбора, защото не мислете, че ние след като не сме там, ние не искаме отбора да се класира, напротив. Е, със сигурност, все пак сме българи, естествено. Не само за това, ние сме прекарали там последните 10 години от живота си. Нали, ако те успеят да се класират, това ще е много за целия волейбол, не само за 12-те души, които ще участват на тази квалификация. Така че това е изключително важен турнир за българския волейбол. Да, ти може би си най-подходящият човек от кухнята, който би ни казал, така мисля, че срещу Пуерто Рико и Египет, бих казал, че не, че не са опасни съперници, би трябвало да определено да се справим с тях, но значи, че така се прокрадва мнението, че мисията не е възможна срещу Бразилия, или? Няма мисията, по-значи мисията не е възможна, като последните два пъти Бразилия няма победа в България. Че 2018 година ги бихме, предната година пак ги бихме. Въпросът е, че нито Пуерто Рико, нито Египет, но и моето уважение към тях не би трябвало да бъдат пречка, но не са и отбори за подценяване. Така че България има нужда от бързи победи, за да може да почива достатъчно и да излезе достатъчно подготвена за и физически със спестени сили за мача срещу Бразилия. Интересно, пропаднаха две, бих казал, много сериозни контроли срещу Иран, които според мен биха били доста полезни. Аз това го чух вчера, не знаех, но се видях. Специално да се отказали заради административни проблеми, не знам дали е точно. Тодор Скримов го видяхме и той ми го каза, не знаех. Да, разбира се, че е полезно да играеш срещу силни съперници, винаги е полезно. Така само да уточним, 3 на 0 в финала за варненската двойка Стефани Кьосева и Катя Александрова срещу Мария Ланджова и Йоана Калфинова. И в крайна сметка да приключим темата с националния отбор. 4 на 0 си. Да, точно така да приключим все пак темата. Според теб, доколко варненската публика, надявам се, ти играе в Лигата на нациите, помага на отбора, както винаги? Варненската публика е вече публика на 50 години, последните 50 години там се играе, не 50, но последните 30 години там се играе всичкия голям волейбол. Имахме залата само преди да построят залата в София, в Пловдив. Имаше само зала конгресна, така че те много, много добре знаят хората какво трябва да правят. И го правят от сърце. Да, ти си от хората, да, също скандира твоето име. Какво е усещането, когато чуеш 5000? И 5, и 13, и 500 съм чувал в НРМ. Прекрасно, да няма по-хубаво това. Не, не си искаше, понеже сега почнахме да разглеждаме малко плажния волейбол, по-така една идея по-на сериозно. Това нещо също е така доста атрактивен спорт, изключително развиван в повечето държави. В България... Много слабо застъпен и малко турнири. Не, в България не му се обръща никакво внимание от страна на Федерацията по плажен волейбол. Аз нямам представа все още кой отговаря за нея, кой въобще е там, но с удоволствие ще разбера. И... Евгений Петков каза също, между другото, че никаква помощ. Да. И никаква помощ. Надявам се, че има комисия създадена, която мисля, че за бъдеще... Би трябвало да има, защото значи, до година почва един олимпийски цикъл. Плажния волейбол е олимпийски спорт. Моето мнение, аз бих се опитал да отида на олимпиада по плажен волейбол. Стига да на... Нали... Да почнем да заиграем примерно с Даришия, с Миро или с който да е, да видим на какво ниво сме, дали това нещо може да се случи, а това не може да се случи, нали, аз и той да вадим пари от джобовете си, да пътуваме цял свят. Това има организация, да, естествено. Нали, за това са федерациите, значи ни швейцарци, Норвегия, Швеция, всичко това са страни, които нали, не са много познати на карта на волейбола. А на плажен волейбол са в момента първи поставен тим норвежки. Много сериозен. Много си в момента играят даже. Само да споменал съм на една са точка увелително за Александрова и Кьосева. Как се намерихте с Миро Градинаров? Така, как се събрахте като двойка? Предполагам, че случайно или? Ами не. Аз играя любителски в София всеки ден. С брат ми, с така, Бранимир Грозданов, който също така познато лице да. На волейбола. И ходим, играме всеки ден. Движиш се... Приятно. И в един момент нещата по-малко има разлика с играта в зала, но не е безкрайно голямо. Интересно ми се стори. Ние сме пробвали преди 3 години, ходихме на Балканя с брат ми неподготвени и станахме трети, което там на полуфинал и финал игра и малък финал играхме срещу хора, които в момента
момента играят. И то без сериозна подготовка? Никаква подготовка, два дни подготовка. И там играхме срещу хора, които са в момента играят, те са в топ 30 на света и ни биха много трудно. Така че ако се намерят хора, които могат да помогнат това, ако започнат отново да се правят турнири, както се правиха, българския плажен волейбол може да дръпне много. Но това трябва да се стигне до разговор с федерацията и те да го... Надявам се да те слушат и да те чуят. Да си е, аз не знам дали ме слушат, но аз с удоволствие ще попитам. Защото аз лично съм много заинтересован от това нещо. Да, ти не си от хората, които така минаме. Се премълчаваш. Да, и... Мине, то, защо да го премълчаваме? Значи нещо, на което не се обръща внимание, а пък то е изключително атрактивно, част от волейбола. Имам и си и дадености, да. Което... Ами имаш плажове, имаш всичко. Имаш вече и балон в София, който можеш да тренираш зимата. Че тук не се изискват милиони, но се изисква отговорника към федерацията по плажен волейбол да вземе нещата в ръцете си и да, значи, има един организиран турнир за цяла година. Да, официално, който в Кърджали. Аз мога да организирам повече от един турнир с лични средства. Значи да. Има нещо, което нередно се случва. Има нещо, което не е както трябва. Знаеш, че в България по-бавно обикновено се случва всички неща. Но като се завърти мелоница. Да. Ма има на година по един турнир. Едно време имаше по 8 МТЛ. Да, точно така говоря. Какво значи това? Организацията на един турнир, колко са? Ние играем турнир с наградни фондове от 20 000 евро ли? Не. Ние играем турнир с награден фонд 600 лева. Точно така, да. Значи ще да ми кажа, че бюджета на Федерация по плажен волейбол няма колко е? 5000 лева годишно? Едва ли, едва ли. Що не пращат хора по Балканяди? Ние, когато ходихме на Балканяда, бяхме единствените, излезли от залата, отидохме на Балканяда. Аз за последно спомням Милен Стоянов и Борис Янков, така доста имаха участие по... За съжаление, доста отдавна. За съжаление, много отдавна. Що не ходят децата по-европейски? Що не ги се занимава треньор с тях? Наистина много така правилни въпроси. Да, надявам се да има кой да ти отговори. Ако някой чува, нека да отговори. Бих се радвал да получа отговор. Така, ако искаш да ме мине малко по-приятна тема, виждаме сега каква битка се води на терена. Да, успя ли да обърнеш внимание на дамската например? Ами аз познавам така някои от момичета. Те тренират на същия корт, на който ние, както Мими Оладжова. Което познавам също и от преди това. Тя е доста опитна. Ами опитна, да, доста борбена и според мен доста добър играч. За момента обаче губят с 6 на 12 от, мисля, че доста добра двойка. Това са две сателки на Перун. Не знам пък дали имаш поглед върху Стефани Кьосева и Катя Александрова. Не, ги познавам, не ги познавам тях. Познавам само двойките, които са така покрай София, като Светла и Ирена, Ася Динова играеше при това Славина. Те не знам дали играят още всъщност. Ами, че тук няма никой. Да, не са... Били са записали за участие, но са отказали в последния момент. Ами... Не знам, може би нещо е случило. Така... Това беше добре. Да, това беше, да, наистина. Това беше интересно. Ми изпълнение. Това беше сериозно. Значи и мъжете има какво да видят на плажния волейбол. О, определено. Непредвидими са дамските двойки, това със сигурност. Има една идея повече, по-малко динамика и повече игра има, докато мъжките така в по-световен мащаб, понеже сега съм на тази вълна и доста се интересувам, мъжките доста бързо приключват. Рядко има разигравания от този тип. Много физика има. А кои са, предполагам, защото сега си на вълна плажен волейбол, кои са водещите двойки в момента? Ами, значи, преди един месец световни шампиони станаха една руска двойка, която победиха на финала най-добрата немска двойка в Хамбург. Много сериозни хора. Те руснаците почти няма спорт, където да не са сред водещи, но... Много професионално се работи. Сега тук при нас в София идва едно момче. Руснак, бивш професионален плажен волейболист, който се занимава, плащаш му и той занимава с тебе. Има много какво да се научи. Предполагам, че тук, ако идваш помага. Във... помага, да, ама както също може да се случи във Варна. С Милен, с Борко, нали, който да, вече не опит, играе, които да... Гената, Любо също. В Кърджали жицата се занимава така. Да, ти спомена Варна, София, Кърджали, обаче учуден останах, че Бургас пък е... Не съм чувал аз Бургас да има плажен волейбол. Никога което е странно. Така... Помня, че Андрейчо, моя бивш съотборник от Бургас, играеше, даже с жица спечелиха един МТЛ. Но не е толкова много. Ние ходехме при няколко дни, когато играх там по плажа. Така, не,
не е като да е супер популярно, по-скоро повече любители играят. Има даденост, но ето Кърджали пък не са на излъз на море, но пък също успяват. И там Кърджали е единственото нещо, което не е... Не е Николай Колев, може би той е ентусиаста там. Ми той е ентусиаст, ама корта, който му предоставят, той прилича на гробища. Аз... Сега има турнир там, аз в никакъв случай няма да отида. Значи, това но, е самоубийство. Но са направили някакво подобрение. Не, хората, аз ви предлагам, ако някой слуша и му е интересно, нека отида да вземе пример от кортовете в Панчарево, които са построени. Садски много пари са построени, но това е пример как трябва да изглежда едно игрище. Значи, това, нормално, ако... ако няма база, няма Не, аз само на думи не мога да ви обясня за какво става. Просто от пясъка, който е на плажа, по принцип е от добрите. В сравнение с Панчарево е нищо. Значи наистина доста са вложили като... като средство, надявам се да бъдат оправдани и да има възможност там да се развива доста... Ами, там има и балон. Така, за софиянци, естествено, никой от Варна не може да отиде там. Имат Варна, си има достатъчно добър плаж и не е нужно да го прави. Но както и софиянци не могат да идват непрекъснато да тренират в, в Варна, така че София предоставя така една добра база за тренировка. След като Варна си има Черноморието и Евгений Петров. Така 13 на 10 за Варненската двойка, която сега атакува и бележи нова двойка, нова точка 14 на 10. Мисля, че отново отиваме към тайбрек. Абе, не е много ясно. Те вижте, водах 11 на 2. Да. Но виждам, че са така... Те са млади момичета, поне доколкото виждам и доста добре се представят. Добре се представят пред... Жалко, че няма много зрители, за съжаление. Да, аз очаквам, но както... Не буди страхотен интерес. Казаха, че за вашия финал очаква доста. Нямам представа. Ма те хората не познават. Значи, когато имаше МТЛ, хората познаваха плажния волейбол. Имаше представители на Варна. Изключително, изключително интересно беше. Имаше и повече двойки като цял. Сега вече... Но все пак бяхме там, класата е друга с голям награден фонд. Идваха и доста силни и страшни двойки, така, които дигаха и класата, както каза и български. Така е. Ама вижте, като цяло финансите са задължителен компонент към почти всяко едно нещо. Нали, къде ще стане по-добър турнир? Там, където има 20 евро награден фонд или там, където има 6 000 лева? Няма как да стане. Всеки иска, всеки търси нещо да, се оправ... да, да му се оправдае. Пътуване, хотели, седиш по 4 дена. Не е спорт, не е голф, спорт за милионери. Точно така, 17 на 10 само да кажа резултата. Да спечелят не само някой лев, но това е допълнителен стимул във всяко едно нещо. Така, освен че се отдал на плажен волейбол, така, ще има и интересен нов сезон, предполагам и в клубното първенство. За мен е, да. Ами аз заминавам за Катар, горе-долу септември. Екзотично би казал дестинация. Ими интересно, да. Бил съм там два пъти по други поводи да игра така, две световни първенства клубни. Не е лошо. Не е лошо. Сега, истината е, че и там предават повече пари, отколкото на други места. Това е ясно, да. Предполагам, а отборът ти с амбиция ли там имаш? Да, отборът е един от двата най-силни в първенството. Надявам се да успеем да свършим работа. Така, аз ти пожелавам успех. Относно, както и ти каза, съвсем малък награден фонд, това обаче не ти пречи да участваш. Водиш от теб, едва ли са паричните средства? Не, не да. При мен искам да видя дали... Така, моите мислене е следното. Ако аз имам потенциал, бих искал да го реализирам. Сега аз не мога да кажа, че съм изключително запознат в момента с плажния волейбол, че съм на ти, но пък много се интересувам. Уча се сам, защото няма кой да ми помага. И как да подаваш отгоре-долу, доста по-различно от залата. И ако аз имам потенциал и имам възможност да отида на голямо състезание, дали световно, европейско или олимпиада, в плажния волейбол е една идея по-лесна, отколкото в другите спортове, защото от държава има само две двойки. И... Но имаш усещането, че ти е вътре в себе. И на мен ми е приятно да харесвам. С тия да няма толкова миди да дадеш краката. Да, случило се на мида. Но да, интересно ми. За мен е удоволствие. Сега в този ден играхме матч на много голяма жега. Не беше много лесно. Но като цяло е изпитание. Е, вчера пък имало буря. Не знам дали вчера... точно на твоя матч. Да. Същата работа. Това са рисковете си. Ама е интересно. За мен е интересно. И така също. Миро също има потенциал. Високи скача. Игра отдавна плажен волейбол. Така че... Той също мисля, че е интересна дестинация, ако чака него за новия сезон. Него Бургас звуча. Това беше мисълта. Ами не, да, интересно, интересно. Те също така сглавят доста приличен отбор. Ще за нашите стандарти мисля, че си е доста стандарт. О, да, наистина, така и с Ники
Желязков треньор, Жани Желязков отива, Миро, така доколкото чувам, може би Николай Николов ще остане. Говориме за хора с много сериозни качества. А също така Пазарджик сформира. Хебър, да, наистина, приятна изненада. Да. Голяма борба, виждате как в КСК. Да, само да уточня. 19 на 11 за върнатите двойка. Сега вече мирише на тайбрек. Сега вече, да. Въпреки, че само две точки, ти още не си убеден, че може... А, не, не, тук няма какво остане. Няма какво. А условията според те, идеални ли са сега за положение волейбол или... Значи тук във Варна, тук във Варна мен е малко ме отчуди вятър. Аз на такова нещо не съм играл за сега. И колкото гледам, поне сега наистина много се интересувам от положение волейбол, на големите турнири няма такова нещо. Защото пък корто е обграден от трибуна с минимум 6 сега. Тук трябва да се нагласиш прямо вятъра, да. А, не, не, тук е. Много далече от София, от това, което правим в София. Пропуснаха тук първия си сетбол. Стефани, пропуснаха, Катя, да... втория няма го пропуснат. Да, мисля, че много голяма разлика, 20 на 20 не, за няма стане, да стане. Това вече би ме, мене би ме очудило наистина много. А ти си видял доста, но... И ми така... Втори пропускат, ще видим. Но като цяло аз съм готов да се обзаложа, че няма какво да стане. Можем да кажем, че тук е опита срещу младостта в този финал. Така изглежда, така изглежда. Нямам представа партньорката на Мими на колко години, но като цяло тези девойките от Перун изглеждат доста по-млади. Доста по-млади двойки. Понабраха скоро с три поредни точки. Но мисля, поприключихме, така както и ти каза. Да, и така ще очакваме решителния. Да. 12, това е изключително голяма разлика. Така че равенство. Стефани и Катя Александрова спечелиха този втори сет срещу Мария Ладжова и Йоана Калфинова. Така че сега отново ще има жребий за полетата в този решителен трети сет. Очакваш ли и при вас да има? Ами, мене Ники ме изненада много приятно също и партньора му. Те са като че приятната изненада на турнира. Да, ние бяхме... Ами не, явно не са, защото те на предните турнири са закусирали доста напред. Пък сега истината е, че аз в зала съм играл много, но като цяло на плажа съм си почти... Много по-различно. Дебютант. Ама, много, няма нищо общо. С една и същата, нали, топка си. Топка на три удара си играем, а ударите нямат нищо общо. И аз, понеже бяхме с Ники, той е много талантливо младо момче и аз се надявам, че той ще намери път за развитие както в зала, така и на плажа. Защото за мен той заслужава да получи шанс в друг отбор. Защото Варна е отбор без амбиции. Значи Варна е отбор без амбиции. Той заслужава да отиде в отбор с амбиции, да му се даде шанс да види дали може да го реализира. Ако не може да го реализира, окей, добре, давай всичко от себе си, опитал. Но просто е да го забележим, да. Не, не, те вече са го забелязали и достатъчно много хора. Аз просто надявам отбора на Варна така да, според мен, да склони и да го пусне, защото той го заслужава сега. Там не е неговото место. Те не правят отбор с претенции. Отбора на Варна е между изпадащите винаги. Да, или от тези, които се спасяват така от известно време насам. Преди Варна беше с традиции във волейбола. Просто вече не се инвестират такива средства, пък виждаме, че значи, средствата правят всичко. Кой който иска ми приказва. За да правиш отбор, ти дават пари. Никой, защото това професионалните спортисти, това ядат. Значи... Така, точка за варненската двойка. 1-0, вече неточен сервис и 1-1. Задуха приятен вятър, сега ще видиме. Кьосева Александрова. Равенство 1-1 в третия решителен сет. Мисля, че малко прекалено е вятъра за... О, вчера духаше поне два пъти повече от това. Сега за... Ами трябва да се нагаждаш това спрямо условията. Ами много, много е трудно. Аз ние вчера един матч, който изиграхме, нямаше нищо общо с волейбол. Аз не мисля, че на много високо ниво биха позволили да се играе такова. Няма нищо общо с волейбол. Само фърляш топката вятъра духа и какво могат да вземат зимата, ако не. И случай винаги трябва да си в дясната половина, която е... И зависи, не, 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 зависи на къде, зависи на къде доходи. Доколкото разбрах от Евгений Петков, всички предпочитат тази част на половината, тъй като в случая вятъра... Срещу вятъра, и когато удариш топката, той е сваля, да, да. Значи дори тук е много силен сервис или какво използвате, не знам дали флото тук минава или чак за такива... А, всичко се бие, кой каквото може, кой каквото може. Или спрямо съперника пък вече се обучнявате. 4-1 точки за Кьосева. 4-1 за Александрова Кьосева и смяна на полетата на пета точка. Тук една прогноза се осмелиш да дадеш, въпреки че е рано още само 4-1. Аз не, аз
Мисля, че 4-1 като цяло е доста убедителен старт, обаче сега сменят игрището, така че аз залагам на Мими. На опитната, на опита залагаш, да? Да, то зависи дали ще целят нея със сервис, дали няма да целят. Ма като цяло, не познавайки нито едно от двойките, не я познавам, но тези децата не ги познавам. Така че може би не съм ги гледал, може и те да са по-добре. Много нахъсани са, да, 5-1 вече за Александрова и Кьосева. Кьосева е капитан на Перун, което Перун, ти не знам дали си следил женското първенство, но Марица е с няколко класа над останалите отбори. Играха с Перун за купата 2 мача за около 40 минути, нали? На 10 на 12. Не, никога не съм чувал за Перун, ако трябва съм честен. А там кой е треньор? Пламен Николов, един от най-опитните, да, който е като треньор. Не познавам него. Ами двойката преди малко, Тодева, която беше, също са от Перун, и те са в основата най-възрастната, мисля, че на 20 години. Те са девическа формация най-вече, но няма и как да бъдат ревностойни. И гледайте, сега, хубаво и това да го има, да се опитват. Да опитват се хората по всякакъв начин да развият децата. Ние, когато предавахме техния матч по B1B Action TV, ми направи впечатление, че за тях е чест, въпреки че губят, да учат от най-добрия от Марица. Естествено. Макар че Иван Петков доста лавираше състава, може би влязаха и така. То не е така резерви, но всички, които вижте, аз мога да кажа за резервите на Марица са доста сериозни. Много стабилни души. Значи, как и сравнение с децата от Перун. Но пък няма никаква конкуренция. У нас просто е безпредметно да се създаде с един ком, а доста е... Ами те са единствените, които инвестират това нещо. Те са единствените, които инвестират. Но правят и пробив, направиха и пробив и в... И Шампионска лига. Това са много така, да, сериозни турнири. Кам, в спорта като цяло, не е само във волейбола, не е... Не, в футбола, във всеки един, парите абсолютно контролират всичко. Колкото повече пари имаш, толкова по-добри състезатели вземеш. Когато взимаш добри състезатели, печелиш. Точно така. 6-2 сега за Кьосева и Александрова. Ти преди малко спомена Нефтохимики и Хебара. Къде са ЦСКА и Левски на мъжкия хоризонт? И Владо в Левски се опитва да така със собствени кадри да по-скоро да развива волейбола. Рядко залага на чуженци, на опита преди няколко години. Те също не са зле. Добрич също направи интересен отбор. ЦСКА, доколкото разбрах, за съжаление ще се разделят с някои от момчетата си поради пак финансови. Но Сашо Попов също от хората, които няма да остави неща. Няма как да остави неща. Той е доста дал отворите. Ами той е вече 20 години, колкото може и повече 30 години начало на... На волейбол в ЦСКА, така че не вярвам да ги остави. 7-3 сега и за Кьосева или за Александрова. Да, Христо Цветанов също срещу се там, така че това е предпоставка за... А преди време Пирин и Марик бяха така водещи отбори. Защото нямаше други отбори. Затова ли? И другите отбори не инвестираха, но Марик направиха така доста сериозна... доста... 4 поредни титли спечелиха, ако не се лъжа. Използвали се, както кажеш? Ами те използваха собствени кадри, така Найден доста добре боравеше с състава. Беше събрал много добър състав, да. Ами той ги е направил, ако трябва да сме честни. Така че... Сега обаче се вижда в конкуренцията на Нефтохимик Хебър, че не са... Не, там просто играят парите. Те върнаха състезател на Самбор, когато върнеш, те са хора с опит. Хора с... Ани, не говоря само за мен, брат. Те се върнаха се, Николай игра една година, след това Тошко Тодоров игра, Жани Желязков беше също. Така че, пак, това са, но парите са това, което върти неща. Ето каза, непредвидимо 6-7 сега, разликата е само една точка, опита си е опит. Мария Ладжова на няколко пъти доста така умело застана. Умело порави на мрежа. Да, точно така. А брат, има ли афинитет към плажния? Да, добре се справя, само че се уморява по-бързо. Но добър е, да. Аз бих казал, че се правя доста добре. Когато играхме заедно, беше на добро ниво. А, имайте преди, че ние сме абсолютно самоуки. Ние се учим от YouTube. Да. Отвариш YouTube и гледаш. Кой, какво прави, пробваш. Един път не стане. Но пък от най-добрите се учиш. Е. Толкова можеш да се научиш само от интернет. Да, да. И не става, не. Тогава и кучето ще е месар. Точно. 7-8 и завързва се тук интригата в финалния двобой при жените. Това 15-то издание на Beach Volley Varna Open.
което наблюдавате в ефира на B1B Action TV, така е доста интересни истини разкрива Валю Братоев. Надявам се, както и той загадна още в самото начало, да има кой да чуе и важния волейбол да му се обърне малко по-голямо внимание. Аз разбрах, че сам министър Кралев ще идва. Аз да, ще бъде на награждането, да. Може да го попиташ, да. Дали, аз съм убеден. Той е човек, който помага на, да, на спорта, поема, на цяло, да. Случай на всичките. Но ако някой не му каже, не виждам как му помогне сега. Той не е медиум да знае. Това развива ли се, това развива ли се. Като цяло в България напоследък бич волейбола не е толкова популярен. Имаш възможност сега да го информираш, да, предполагам, че... Аз познавам се, виждали сме се, така че би го попитал дали не е заинтересован към това да се развива нещо, което... Нещо, което има полза от него, олимпийски спорт е, значи не искаме да развиваме, въпреки че стрелбата с пушки по чиники е олимпийски спорт. Но като цяло и не е нещо, което изисква да се вадат милиони. Точно, да. Няма милиони в това нещо. Голяма битка и равенство 9 на 9. Просто, да. Между другото, двете момичи от Перун в защита са сериозни багери. Значи... Те ват повече защитата от мъжете. Добре, че дали ще им стигне само защитата за титлата? Вече не, ми не, сега ще видим. Тук вече решителните точки, както каза и ти, опита като че ли така е на път да наделее, дали пък не се измориха, не вярвам, те са млади момичета, така че... Млади и добре подготвени личи им. Да. Добре подготвени момичета са. И ми видях Пламен Николов да дава указания, не знам колко това се оказва влияние, но мисля, че играят от една година заедно. Не знам другия тандем, Ала Джова и... Аз със случайно гледах, понеже в момента има мейджор серия в Виена. Сега бяха полуфиналите и играят норвежците срещу двама поляци. Норвежки отбор е в момента най-сериозен, който има физически уникална работа. Много работа, но те се излизат от Beach Volleyball School в Норвегия, Академи, което е специална полка, което академия, да, която занимава само с това нещо. Да. И те говориха достатъчно. Те след това споменаха и полската двойка, която казаха, че за 2 години, за 3 години, има изиграни 29 турнира на FIVB. Тези момичета са от една година заедно и имат изиграни 3 турнира най-вероятно. Не вярвам да имат повече. Сигурно, да. Значи те за 3 години имат изиграни 29 на най-високо ниво, на световно ниво. И то там се расте. Къде да растеш? Да. На плажа тук са матьорите, хората те продават царевица. Предстои им участие в Кърджали, между другото. Не знам как, че ще участва. И ми би било интересно да има повече. Кърджали, правиха се. София на центъра на НДК имаше турнира. Пловдив се, че? Ми Пловдив също, с по 3-4-5 хиляди души публика. Съжаление, а тук гената сега се чуди откъде да събере, нали, средства, трибуна и такова, без никой да се даде една ръка за това нещо. Да, съжаление, само фойерверки и един-два турнира. А той, не вярвам, че иска 100 000 лева за турнир. Това са абсолютно нормални неща, организира се турнир ми. Нали, това е Федерацията по плажен волейбол. Аз не знам дали тя е вързана с Федерацията по волейбол, защото са два отделни спорта, де-факто. Да, но все пак има някаква връзка според мен. Не, аз нямам представа, дори знам, че Милко Багдасаров някъде нещо се занимаваше, дали се занимава още, не се ли занимава. Всъщност, който и ден не се видимо, не се занимава с това нещо. Не няма, знам кое. Няма резултати, да. 12 на 10 за Кьосева и Александрова, така 3 точки ги делят от титлата. Наемаш ли се отново с прогноза или? Аз не държа на моите дума. А, добре. Защото те сега ще сменят 12 на 10, да. Не, има доста. Тук е хитро изпълнение на Калфинова, 11 на 12. Ако успеят да вземат още една точка от лявата страна, би било добре. Но вятър е доста такъв променлив, гледам, че сменя посоката. Но... Не, посоката е същата. Значи пак отново дясната половина е по-благоприятна, така да разберем. Така казват. Аз не съм въобще специалист тесен в това отношение. Знам... Що ме Евгений казва, би трябвало да му се доверя. Що ме Евгений казва, може да му се вярва. 13 на 11. Борец, наистина си. Да, и двете двойки просто дават много от себе си. А и говорих с Стефани и Катя, миналата година са загубили точно от тях на финал в Камчи и така горят от реванш. От жажда за реванш, така че това ги води явно. Тук изненадаха сега и 14 на 11 и матчбол.
Ето сега ти очакваш тази смяна, но нали пък не е късно, позакъснява. Еми 14-11 като цяло не е много лек резултат, но това са жени все пък. Да не забравя. Евгений също не смее да се намеси с прогноза, но... Но тайно стиска палци за варненската двойка. Да видим сега дали ще се окаже последния сервис този на Стефани. Може. 15-ти победа за Стефани Кьосева и Катя Александрова, които успяха да наделеят в тайбрека с 15-11. Аз благодаря на Валио Братоев, тъй като той също трябва да се подготвя за финала. Пожелавам ти успех и в разговора с министър Кралев. И дай Боже, ще попитаме, да видим на повече турнир. Ще отговорят. Благодаря ти още веднъж. Това беше така една най-големите родни волейболни звезди Валио Братоев, който сега ще се подготвя за финала при мъжете. Нека да ударим заслужено сега на победителките Стефани Кьосева и Катя Александрова, които спечелиха този двобой. И сега ги очаквам тук при мен за първи думи след успеха, който направиха. Пред мен вече е щастливата победителка Стефани Кьосева. Честито, много добър финал. Как видял това? Ами беше доста оспорван. Не съм подценявала съперника. Знаех, че е трудно, има и вятър. Условията са малко неблагоприятни. Обаче се умяхме да преодолеем това и съм много доволна от победата. Сладък реванш? Да. В миналата година в Камча Йоана Калфинова, игра с друга партньорка тогава и напобедиха на финала. Обаче съм щастлива, че тук успяхме да ги надвим. Твоята съборничка избяга, обаче също допринесе за успеха. Да, много съм доволна, наистина. Много добре игра. Много съм доволна. От целият турнир доволна ли си? Да, организацията беше много добре. Турнира беше много добре направен. И дано още много такива турнири в Аспарухово и във Варна да се осъществят. Ще участвате и в Кърджали следващата седмица? Да, ще участваме. Това ни идва направо като подготовка за турнира в Кърджали, но се надяваме да влезем във тройката и да покажем максимум от себе си там. Аз ти пожелавам пак успех, първо място, и сега ви пожелавам се топнете в морето. Това беше щастливата Стефани Кьосева. След кратко прекъсване се връщаме за двобой на трето място в мъжката на превара. Да, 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 да